Днес ще направим три операции, които са абсолютна новост както за нашата болница, така въобще и за България. Това е микроинцизионна, микроинвазивна хирургия на глаукома. До сега операциите за глаукома бяха едни изключително тежки операции, които криеха огромни рискове за пациента, както по време на операцията, така и в ранния и късния следоперативен период. Като много от тези операции, на 10-та година около 50% от тях вече фистулите, които бяхме направили, не функционираха. И идеята на всяка една нова технология е да може първо операциите да бъдат по-леки както за пациента, така и за хирурга. Идеята е с този микроимплант, който е на биологична основа, желеподобна структура прави фистула в окото, която свързва предната камера с подлежащо субконъюнктивно пространство, като по този начин се стремим да поддържаме очното налягане около 13 до 15 мм живачен стълб. Днеска пациентите са изключително трудни за преценка, за хирургия и въобще за наблюдение, предвид това, че двама от пациентите до момента са претърпяли по единия две операции за глаукома, а другия една. И въпреки тези интервенции, пациентите са с високо налягане. Третия пациент е пациент, който до момента го е било страх да се подложи на оперативно лечение, поради причината, че е с единствено око, с катаракта и с глаукома. Но предвид ситуацията на пациента, той вече няма друг избор, освен хирургия. И ние му предложихме този вариант, който е много по-добър, много по-лек, без каквито и да е осложнения. Най-често такива пациенти капат дълго време капки, в един даден момент налягането превишава стойностите 14, 15, 16 и пациентът вече няма друг избор, то той трябва да бъде опериран. Защото ако налягането остане над тези стойности за болен пациент с глаукома, то налягане от 18-20 вече ние не го смятаме за нормално, а за високо. Хора, които са с диагностицирана глаукома, им се препоръчва първо да си диспансеризират при районния си офталмолог. Второто нещо, което е, здравната каса по националната програма здравната каса, диспансеризираните болни минават два пъти годишно, на 6 месеца по един преглед. Лично моята препоръка е, че пациентите с глаукома е много по-добре максимум на 3 месеца да се следи едно очно налягане. А на 6 месеца задължително трябва да се прави компютърна периметрия и измерване на неврофибрилярния слой на ретината, защото там настъпват първите промени и ние по това може да хванеме дали глаукомата прогресира или съответно процесът е стопиран. Доволен съм от операциите. Самите операции и трите станаха за не повече от 5 минути. Едната. Пациентите се чувстват изключително добре, операциите минаха без каквито и да е осложнения. Импланта се поставя изключително лесно и елегантно. Пациентите се викат на следващия следоперативен ден, на първия, след това на третия следоперативен ден, следиме ги на 10-я, 20-я, първия месец, третия месец и така. Както казах, най-добре пациентите с глаукома да се следят на всеки 3 до 6 месеца. Смятаме да въведеме като рутинна методика имплантирането на този вид имплант поради изключително добрите резултати, които са получили колегите в Щатите, в Испания и в Германия.